Ама още се паднеш убиец два пъти, смисъл две с... Знаеш как ще се падна аз на тебе? Смисъл съвсем рандом е. Значи Грозен, ако живееш, да знаеш. Така? Чакай бе! Какво се случи? Какво прави Георгия? Не съм аз. Е как да не си? Е как да не си ти бе? Ми жив съм. Ама той е мърджен си бе. Ми да. Ама ти си натиснал бутона. Нищо, скип. Е, някак да се скипни, трябва да изчакаме... Аз само да си кажа, не съм аз. Не ле. Аз вже ти вярвам. Еее, ся! Давай гласувайте! Ще гласувам за Горозния. Вие... За Горозния? Вие рискувате, няма проблеми. Като станете с един по-малко, няма проблеми. Като всяка игра сме с един по-малко. А тихо сега. Ако изхвърлим не убиеца. Нищо, оставате с убиец пак. Да, да, не гласувайте, няма проблеми. Искам да паднете така жестоко. Ихи. Тук да са направили група за мене. Ба, каква група ти? Ей. Така. Кой го всъзи? Ти гледай го. Ей. Бах ти педала. От центъра, Грозен, като тръгнеш Грозен, дясно... Грозен, много бързо бягаш, бе. Ама вие не бяхте ли двамата на едно място? Аз минах покрай вас двамата. Да, ама ти дойде от там, където беше трупа. Аз що не го видях как дойдох там, където беше трупа. Вие го репортвате двамата, аз съм идвал от където беше трупа. Ние бяхме двамата с нефтения от самото начало, откакто пуснахме играта. Ми да, ти мина първи, той та гонеше и аз минах покрай вас и изведнъж той репортва труп. Да, но ние сме през цялото време заедно. Обиколихме картата от горе, ляво, надолу. Аз това е жарката тази игра. Значи и Янаки е, защото аз двамата във видях. И аз ги видях двамата няколко пъти. Аз и Янаки не съм виждал. Няма да се съюзят двамата, според мене. Е, да бе, на мене ми е ясно по принципа, ма. Ими, аз не съм за себе си. Остава само аз и ти. Добре, Грозен, ти откъде дойде? Грозен, ти откъде дойде? Отгоре отивах към security, последния ми... там... Кво прави горе? Някакви жички свързвах. Ааа... Жички свързвах и трябваше да отида да таковам една карта да... Там има ли жички, бе? Лайсна. Има жички, в принципа, ама...
В централната стая. Няма как да не видиш трупа там. Е, не съм го видял! Аз видях вас двамата. Ние бяхме заедно. Беше грозния, после беше нефтиния бос веднага след него и аз минах до вас. Мене изведнъж репортнахте труп. Мене ми остава само едно нещо, но... Аз скипам. Или тия двамата са съюзили или Янаки. И това е възможно. Не знам. Нещо... Да са... На Миленския му се вдигна пулса малко така. Я досах са! Аз мисля, че е грозния между другото. Така. Аз пък мисля, даже Миленски вече... Миленския може да е ситуация така, че има гонеше мен. Може. Аз вече даже не мисля, че е Янаки, а мисля, че тия двамата са съюзиха. Възможно е. Баш тако си е! Кип ще ми дават! Ами иначе тебе щяхме да... Да. Айде! Мръсният шахтьор! Мръсният шахтьор! Как скача по шахтите? Тук ще да кажам, Янаки, какво правиш там, където се слагат кредитните карти? Така, как се появи от нищото? Е така от шахтичката леко излежа, нали? Не. И после тръгна да ме следваш, но видя, че грозния тръгна надолу. Абе, не. Как не? Гледам на Vitus в Размин, двама в Electrical. Викам, а, отивам в Electrical, един е мъртъв и някак ще там чирингс. Оу, Джейники. I'm thinking it's a Yanaki woman. Oh yeah, it's definitely Джейники. Janaki woman. Motherfucking Yanaki, bro. Ще си вържа мръща. Ти мога вълк мръща от тебе си ли? Грозен, как няма вишония, как няма вишония труп, бе? Ими, между другото, когато Ачката дойде да репорти, по принцип аз тубух и аз да репортам се едно. Ама тогава стана така, че и Ачката дойде изведнъж и нямаше как. Това не ми се провали. Не знам, аз като убих в началото първата игра, като убих двама, сърцето ми почна да би с 200 човек. Викам, ей, сега някой ако ме фани, брат, не знам какво да кажа, аз нито нищо не правя, брат. Какво прави ме там, ходих наляво, дясно, долу, сканирах се. Круто. А, нищо не съм правил така. Ела? Да. Митка. Не, аз просто видях, че си сам я запариш и го тълби.
А така... Аз съм на камере. Майко ти! Двама мъртви. Дейм. Аз съм на камере. Някой е тръгнал, някой е тръгнал да убиеш семейство. Така, бодито беше там, къде се оправи електричеството. А не е стакил. Какво? Електрича, че аз бях там, е сега. Добре, пак нищо не съм видял. Значи, най-долу, първата в дясно. Не е ли електричеството? Не, аз так му... В дясно е комс. Так му фи... аз не, бях не, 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 в... смисъл, надолу, наляво тръгваш и първата в дясно. Мисля, че аз бях електричеството, фиксвах някакви кружки. Сам. Не, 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 аз бях сам. Това е дето като изгаснат светлините са такова, нали? Да, аз там бях. Абсурд, аз бях сам. Аз никакъв бях шанс. В ляво, сканирах се и после отидах от към центъра, имах... в дясно да стрелям с цък-цък-цък-цък. Имах три таска и не знам всъщност кой фанах, май белия. Белия беше точно на вента убит. Шахтьор. Цяла игра не видях никой. Аз да. Жорката не съм го виждал цяла игра също. Така че, да. Еми аз съм никой го виждал и... Батко Джимао, сега аз те питам ти. Да. Ти как си сканираш? Как съм сканирал? Вляво. Ма не, аз не питам къде, аз те питам как. Как? Чукам шкан. Защото ние нямаме скенер. Как ти сканираш? Ми нямаме скенер. В ляво в стаята, да, медицинското. Ма то нямаме такъв таск. Как да нямаме такъв таск, мен? Нямаме такъв таск, братле. В ляво, като тръгнат самичък, завиваш наляво и там в дясно компютърчето. Жорките е тежко хвана чука. Не е вярно. Ние нямаме скенер. Не е вярно. Това нямаме такъв лонг таск. Ма ние еднакви таскови ли имаме? Да. Лонг тасковете са еднакви на всички. Не е вярно. Оу. Тук е бъстет. Аз съм на компютърчето, не знам за какво говорите. Ей, мисля, че всички знаем вече. Вече. Да, сега ще видите. Сега го изхвърлям и той не виден. Сега ще умрете всичките. Оу, е, батко Джамал. А, защо не ми казвате такива неща предварително? На общи таскове, на майки ти путите, брат. Какво значи общ таск, бро? Колко тежка избомбен. Имам един въпрос, как му би мене предвид, че та няша в стаята? Как ма няша в стаята, аз минах до тебе. Не си минал до мене. Е, бях на ракетите. Не, бях на ракетите и отидах до тебе, до той. А, ти отдалече си ма убил. Не бе, до тебе дойдох. Имам го на реплика. Не си дошъл добър по мене, аз бе, после ще видиш на реплика. Ей, стой тука. Ей. Човек, не сега ти казвам, исках да...